В един мразовит зимен ден великият български поет Христо Ботев пише писмо до Киро Тулешков. Пише ти, приятелю, че аз останах тук в Букурещ с намерение да стана учител на българското училище. Но силно се излагах. Достигнах до такова жалостно положение, което не може ти описа. Живея на самия край в Букурещ, в една вятърничева воденица, заедно с моя съотечественик Васил Дякона. Той е нечут характер, когато ние се намираме в най-критическо положение. Той тогава е такъв весел, както и когато се намираме в най-добро положение. Студ, дърво и камък се пука. Гладни от 2 или 3 деня. А той пее. И се весел. Вечер, дърдето ще легнем. Той пее. Сутрин, щом си отворим очите, пак пее. Не плачи, майко. Не тежи, че станах аз и хайдутин. Счита се, че именно Левски е един от първите изпълнители на известното Ботево стихотворение на прощаване. Дори при преписването му в своето тефтерче, той му прави някои малки изменения. Неговото съдържание допада и на много борци за народна свобода, и то за кратко време се разпространява в градове и села, преписва се от ръка на ръка и се превръща в народна песен. Не плачи, майко, не тъжи, че мита я награда.
През 1867 година войводата Панайот Хитов преминава Дунава със своята чета. Байрактар на четата е Васил Левски. По думите на Панайот Хитов, знаменосецът му е бил неустрашим. Не кусваше ни вино, ни ракия, нито пък пушеше. Едничкото нещо, към което имаше страст, бяха свободата на отечеството и старите народни песни, на които той беше майсторски певец.
Един от най-близките довереници и сподвижници на апостола, Иван Арабаджията, разказва за необичайния му певчески талант. Почне ли да пее, да му се не наслушаш? Като одехме някъде заедно, той по пътя си съчиняваше песнички. Тая бива ли е, Иване? Ме питаше. Бива, бива, му отговарях аз. И апостолът пееше ли пееше? Нощи е янка от бълка, слязла с нощи е янка от бълка, слязла от бълка, слязла в село, влязла от бълка, слязла в село, влязла. В село влязла, байрак побила, в село влязла, байрак побила. Байрак побила, турчину била, байрак побила, турчину била. Яна, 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 яна. Хемгу била, хемгу ескрила. Башти не си там не задани, в башти не си там не задани. Отвикали, три пати янка нас отвикали. Все дума янка, все една дума, все дума янка, все една дума. Юнак съм била у
съм го хитра съм била, че съм го скрила. В записки по Тревненското въстание, издадени през 1923 година, зографът Ценю Захариев пише: бях в Тулченско да изографисам черквата на село Еникьой. Отидох аз в съседното село на църковен празник, а там срещнах дякона. Пред самия алтар в църквата той пееше песнопения, които се въздигаха връх небото. Яко една от обиколките си из България, апостолът създава революционен комитет в Хасково. Присъства и Стоян Заимов, който отбелязва, че на тази среща Левски споделил случки от живота си, разказал интересни приключения. А след това дошли и песните. Левски пя до умора. А когато захвана отдавна ли си момнеле калугерица, всички притихнаха. Той я пееше божествено.
черната земя, момнеле, сколай не казва. Сколай не казва, момнеле, нито се радва. Черната земя, момнеле, сколай не казва. Дъщерята на известния възрожденец Димитър Ценович, Любица Ценович, пише в спомените си. Дяконът Левски беше дошъл в Букурещ по случай празника на светите братя Кирил и Методий. Имаше военна музика, но музикантите не знаеха да свирят нашенски мелодии и засвириха валс. Левски негодуваше. Тук да не е Берлин, провикна се, хвана се през раменете с другарите си и заедно запяха и заиграха български песни и хора. Своята мајчица.
Никола Обретенов, един от сподвижниците на апостола, разказва. Срещахме се с дякона у Каравелов, докато траеше събранието ни. Вечерта ставаше много весело. Левски запяваше някоя народна песен и всички го слушахме в захлас. Пееше много хубаво «Отдавна ли си, момнеле, калугерица?» и още една «Мома бушнакиня». Каравелов беше във възторг от прекрасния глас на дякона. Прегръщаше го и го целуваше. Никола Обретенов каза в едно свое писмо. Левски бе пъргав и смел, с бистър и разсъдлив ум, с желязна воля и постоянство. Вънкашно той имаше нежни черти, живи очи, беше вежлив, учтив и любезен, не беше разточителен, не се занимаваше с клюки, не употребяваше никакви спиртни напитки, не пушеше и пиеше само чай. Когато пътуваше, все се наникваше някоя народна песен. Развивай се, развивай се.
най-ценният документ на дякона за любовта му към народната песен намираме в неговото тефтерче. На 15-та страница има строфи от любимата му песен «Все за тебе мисля, мамо». На 27-та страница също. Може би самият Левски е автор на тази песен. Това е твърде възможно. Апостолът на свободата е обичал не само да пее, но и да съчинява текстове за песни. През юли 1869 година Левски посещава своя роден град. В местността Млатишумка се събират приятели и съзаклятници, учредяват революционен комитет. След приключване на деловата работа в планината еква гласът на дякона. Докоснал всеки до сърцето с песента «Все за тебе мисля, мамо». Искам, мамо, да те видя. И все мили у дома. Но знамето ме не оставя. Дали щеш ме видиш вече жив, но, драга, не щеш ме забрави. Васил Левски, апостолът на революцията, идеологът на българската свобода, агнецът, който се жертва да изкупи греховете на всички ни, всеки, който е имал щастието да се докосне до Левски, разказва за невероятния му характер и несломимия му дух. Дори когато е нямал никакви поводи за радост, той винаги е пеел.
съществуват предположения за последната песен, която Левски изпява. В книгата «Мой роден град София» на Райна Костенцева в няколко страници са изложени спомените на народната певица Петкана Хъшова. Жива свидетелка на обесването на апостола. Васил Левски вървеше към бесилката, изглеждаше висок и стъпваше господарски. С изправена глава. Щом приближи до бесилката, той се обърна към нас. Очите му бяха сини, големи, косата му руса. Личеше, че е като коприна. Беше много хубав. Дочух, че го питаха каква е последната му дума. Той се изправи и започна да пее. Това беше последната му дума. Една песен. Сърцето с черни кърви.